В името на Отца и Сина и Святаго Духа. Върви и разказвай какво ти стори Бог. Така казва, братя и сестри, Господ Исус Христос на безноватия човек, който бил обзет от легион, от множество бесове, и Исус Христос изгонил бесовете, демоните от този човек. Преди да ги изгони, той бил много зле. Връзвали го дори с вериги. И той притежавал такава бесовска сила, че разкъсвал веригите и правил пакости. Хората се страхували от него. Обаче, след като бил излекуван от Господ Исус Христос, човек е станал нормален, облякал си дрехи, защото преди ги разкъсвал и ги съвличал, и заживял щастливо. Нали? Всички искаме да живеем щастливо, да бъдем здрави, да бъдем с Господа. В днешното Свето Евангелие ние се припомняме няколко важни неща. Първо, че Исус Христос е Син на Всевишния. За това нещо, забележете, самите демони свидетелстват. Самите те го наричат. Исус е Син на Бога Всевишния. След това припомняме се още веднъж за милостта Божия, милостта на Исус Христос, за Неговата сила. Отново Той прави изцеление, отново прави свръхестествено нещо. Чудо. И другото, което се припомняме, е, че повечето хора не искат да бъдат с Бога, с Исус Христос. Тези очевидците, които били на изцелението, отишли и разказали на гадаринските жители в цялата гадаринска околност, и хората дошли да видят, нали, кой е този, който е извършил това чудо. Но сигурно са дошли да видят къде са им свинете, защото Исус Христос заповядал на бесовете да влязат в свинете и те са издавили в езерото. И вместо да кажат на Исус Христос да посети техните болни, да дойде сред тях, те му казали да напусне пределите на Гадаринската област. Ето, сега могат да се отговорят тези на въпроса хора. Често го задават, нали, този въпрос. Защо не се вижда Бог? Защо не може да го видим и да го пипнем? Ами, ето защо. Защото повечето хора не искат да бъдат с Него, не искат да го видят. Ето, пресен случай в днешното Свето Евангелие. Едни го гонят, други го разпъват на кръст. Защо така, брата и сестри? Но не всички. Ако питаме излекувания човек, той ще каже обязателно: иска Исус Христос да бъде с мен. И както и прочетохме, нали? Искал да следва Исус Христос, да бъде винаги с Него. Ето, тук ние се припомняме още веднъж, че човешката воля, така всеки човек купнее за свобода. Всеки иска да му бъде зачетена личността, да бъде така свободен, независим
нали, колкото се може повече. И повечето хора възприемат близостта с Бога като някаква опасна зависимост, като робство, като ограничение, като тоталитаризъм, нещо подобно. Затова, докато хората не изпаднат в крайна нужда, обикновено така става, с редки изключения, докато не изпаднат в крайна нужда, както този бесноват човек се е измъчвал, са го измъчвали бесовете, хората не искат да бъдат с Господ. Обаче, свободата не е това, да не сме с Господ. Напротив, това е робство. Защо? Защото когато не сме с Господ, ние постепенно ставаме роби на пороците и на греховете. И това вече не е свобода. Това е едно от най-страшното робство. Едно от най-страшните робства. Когато сме с Господ, когато искаме, твърдо сме решили да бъдем с Господа, дори да има в нас някакви пороци и грехове, Господ ще ни помогне да се очистим от тях, когато станем достатъчно смирени. Но, действително, за да иска някой да бъде с Господ, той трябва да преживее нещо. Нещо така да го разтърси. Както казва един древен философ, чух и забравих, видях и запомних, преживях и разбрах. Значи, за да разберем близостта с Господа, ние трябва да преживеем нещо с Него. И, разбира се, на първо място трябва да искаме да бъдем с Него. Поискаме ли от все сърце да бъдем с Господа, оттам нататък Той си има грижата по какви пътища, как и по какъв начин ще направи така, че да бъдем заедно. Въпросът е ние винаги да искаме от все сърце и да не се отказваме. И, разбира се, и тези думи са, тази зарека негова е много важно. Да ходим и да разправяме навсякъде за Божиите дела. Дано е така да бъде, брати и сестри. Амин. Бог да ви благослови и честит празник.